Един от епизодите ми на Майнкрафт. Сега ще видите голям крипър, който построихме. Доста трудно го направихме и сега ще го превърнем в истински крипър, който може да се взривява. Така. Така ли да го задействам? И бутам лоста. И големият крипър се взриви. И така свърши един от нашите епизоди на Майнкрафт с голямия крипър, който се унищожи до основи. И унищожи почти всичко тук до основи. И очаквайте следващи епизоди и довиждане!